Хора, ходих на казино, обаче загубих всичко и си тръгвам от казиното, обаче валеше мощен дъжд и се качвам в едно такси, викам му, моля се, човек, закарай от нас, сега нямам пари, утре ще ги върна. Обаче той ми вика, махай се от тука, бедняк! И аз викам, ще ти го върна, канти. И на следващия ден отивам пак на казиното и този път спечелих 3 парчета. И излизам аз от казиното и гледам редица от 10 таксита. И в най-задното такси, ето вчера ме изгони. И се качвам в първото такси и му викам, за 50 лева ще ме закараш ли до вкъщи, обаче трябва да ми направиш един кавал. Той вика, ти лут ли си? Изчезва от тук, бе! И така минах през второто такси, третото, всичките таксита до деветото и на всичките им предложих едно и също 50 лева да ме закарат до вкъщи, обаче трябва да ми направите един кавал. И много ясно всички ми отказаха. И се качвам в последното такси, ето вчера ме изгони, обаче на него му викам само, за тези 50 лева ще ме закараш ли до вкъщи. И той вика, много ясно. И тръгваме ние двамата в таксито и минаваме през всичките му колеги. И всичките го гледат така. И аз му викам, как ли ти, че ще го върна?